Има и те, като късат така отгоре гледат, казват на джуджетата ми казват на И мен. бяха дошли Да. две джудженца малки. Да. И питаха, и гледаха. И да много слушам. И затова... Дядо имаше един нещо пешко. А И А ти- папа го по пръчето, нали? ти писа ли писмо на дядо Коледа как подарък? Да. Писа ли? Вече с мама И са какво- написали. мама писа. Кажи какво поиска от дядо Коледа да ти донесе. Ами ти знаеш ли какво стана с мен? Да ти разкажа ли? О, чакай да ти кажа сега. Една сутрин ставам аз рано от креватчето си и така се протягам и тък му да си спусна краката на земята и гледам, хоп, бутушите ми ги няма. Мале! Абе, О, моите вълшебните бутушки ги няма. Бързоходните. И като се оплаших, много се оплаших. Викам сега, без тези вълшебни бутушки не мога да обиколя света и да раздам на децата подаръци. И веднага отидох в работилницата при джуджетата. Им казах, джуджета, оставете писмата на децата, оставете подаръците и веднага почвайте да ми правите нови бутушки вълшебни, защото аз ако нямам бутушки, няма смисъл да правите подаръци, нали така, дядо? Да. Да, ми някой да ги разнесе. И те чукаха, лепиха от сутринта до вечерта и от вечерта до сутринта. Ми направиха тези вълшебни бутушки. Ау, лъскави, лъскави. бутушки. Самички ходят, нали? Да. Самоходки? Те са самоходни Това и е. бързоходни. Бутушки, самоходки. Обаче, знаеш ли, после разбрахме кой ми откраднал бутушите. Знаеш ли кой? Значи има една такава с сламена коса Кое е тебе? и с метла с дълга дръжка. Коя Мале. беше тебе? Та моята приятелка, бе. Баба, Яга? Ягата, бе. Яга. баба Яга, бе. Да. Яква крадла. И взела Ма ми тя ми е червените приятелка. Да. Тя яква Взела крадла. ми червените вълшебните бутушки и ги Стара. сложила на нея и си пее. В червените бутушки потръпва баба Яга. Просто... А, Някой идва? кой влиза, бе? Кой ти? Сега да видим. Какво да се крепи? Няма кой да ни каже, се кушнем тук. Няма Да ни идва то бешкото релешко. Ами? Ешко. Бях за пръстите. Та така, дядо, ако случайно джуджетата са сбъркали и не са ти изпратили този подарък, който ти искаш, да знаеш, че аз съм виновен, защото тогава стана една суматоха, те бързаха да ми правят бутушки и може да се е получила някаква грешка. Но ти няма да се сърдиш, Я, нали? ти кажи какво написа в писмото, какво искаш? Здравейте. Я да видим кой е дошъл, бе. Чичуани. Ти какво искаш за подарък, дядо? Я не слушал. Пиано Я. със слушалки. И микрофон. Микрофон. И друго. Нищо. Ами нищо. Не, нищо. Ама дядо Коледа, виж колко много подаръци. Дядо Коледа, гледай какво. Ама тук какво се показва? Мале, чакай. Чичо, Аню, ще изчакаш ли? Той беше тук на стълбите. Да, бе, Аз оттам съм го хванах. Зорите го хвана. хванал ми от чувала, бе. Панно, чувала ли Да, бе? Да, ли, бе? да, бе, хвана го за ушите, иска да хвана. Не иска да избяга, той Да, ще бе, избяга да, от чувала. Аз го хвана. Чича, добре, той- че той- си снял. Добре, че... Да, иначе щяхме да го изтървем. Там, виж Да. Ама Той много слуша там. Томи Джери ли е това, бе? Кажи сега Да. да отворим ли подаръците, да видим какво сме направили. Да. Я да видим Да, сега. бе. Я да видим сега. Да. Айде сега да видим какви други подаръци. Че какво си поръча, бабче? Да, казах. Ти не чу? Да. Я, иди там да видиш сега. Ела тук сега да видим, ела да видим сега тук дядо. Тук послушното дете трябва много подаръци за нея. Да видим какво е тук. бе. Тук, бабче. Ау, Я каква бръкна. прекрасна книжка. Я видим тази книжка. Тя е вълшебна книжка. Ой. виж колко е Да, хубава. тя самата Да. такова. Сама. Я виж книжката, Еми. Виж какво е хубава, дядо. Да, Приказки айде за да лека оставаме нощ. тук. Да, ето като Приказки оставаме. за лека И нощ. други какви подаръци имаме. Тя знае, Я да видим, Еми, я виж, има още работи. да. Ето, дядо, кое? Изчакай. Айде да видим какво е. Я да Тук видим. беше. Я да видим.
Какво е това? Вин, това искаш ли го или не го искаш? Искаш ли? Няма значение какво, нали? Опа, обаче това е нещо много хубаво. Я да видим вътре. Говориш таблет, бе, бабо. Сериозно? Да, бе, бабо. Говориш таблет на всичкото отгоре. Голяма работа, нали де? Я да видя. Ти какво казваш? Казваш ли? Я. Чакай, той има много подаръци. Мале. Подарък, кажеш благодаря, ще те хване мускулна треска на езичето. Ето, виж, заповядай. Служи го на масата. Дядо, какво е? Аля. Я гледай какво му. Ау! Кой ще рисува? Книжки за оцветяване. Ето, и тук скицник да си... Тазманийския дявол. Това и зайбай там. Ето бъни. Бъни и тазманийския Я, дявол. дай да видим. Я, чакай Еха! Виж, има още, я иди да видиш. Изнасям ли тези подаръци или ги искаш? Искаш ли? Добре, дядо, чакай сега да видим какво има тук. Опала! Я, отивай бързо да видиш. Отивай бързо да видиш какво има там. Хайде тези подаръци за мен да останат, а? Добре, дядо, няма. Дядо се шегува. Ау! Това е това? Гледай какви... Какво черпогасниче... Какво е това, бе, мамо? Има нужда от черпогашницата, да. А? Джуджетата знаят всичко, нали ти казах? Еха, харесват ли ти, бе, мамо? Особено бабените джуджетата. Ау! Още ръкавички за детето. Рудо оттам те чака, знаеш ли? Я? Портал на белите бели. Еха! Така, рови снега и... Ще се забавлява. Ще забавля от тревичката отдолу. Вичката се, да. Оля, ще имаш. Ау, какво е това, бе? Какво е това, бе? Това какво е? Микро... Микрофон ли? Това да не е караоке, Тя бабе. нали сте жени? Ля? Тя ще пее си. Я? Еха, страхотен микрофон. Ама още подаръци. Я виж. Още. Още ли бабе има? Много подаръци са направили те. Много слуша това дете. Това са батерийки. Батерии има. Много. Да захраним една централа. Бабо, я вземи те батерии. Альтернативната... Направо за бели не, бе. Алтернативната енергия на Бойко Борисов е тук. Я да видим какво има там. Какво има? Тук има... Много хубаво подарък има тук. Какво е така? Мале! Какво е това, бе, мамо? Коя е тя кола, бабче? Макуин. Макуин, това е Макуин. Това Макуин ли е, бе, мамо? Да, вие не знаете, ама тя знае. Това е Макуин. Еха! Ти Тя е знаеш ли летящата, да ми говорящата изтанцуваш гангъл стайл? Я виж бързо, че имате с подарък. Да изтанцуваш гангам стайл. Ставай! Ставай. Българската Какво не искаш, бе? Тя му имало по-голямо. Я виж какви подаръци. Е подарък. Оля още има. Корейски и целия свят се жапна от Само успокои. Само успокои. Кой е ли най-големия подарък? Еха! Какво е това, бе? Тук ще има едно спайдер на пиано ни решил да има. Мале! Мале! Внимавай! Ау! Какво е това, бе, мамо? Ма ти каза ли му благодаря, бе, мамо? Ма дай му бързо целувка, прегърни го. Толкова много подаръци. Бързо, отивай и това ще го отворим. Айде. Мале! Аз ще ти помогна, ти иди да цункаш бързо, дядо Коледа. Да, трябва да си вземе пианото. Айде, заминавай. Пиано, то може не е пиано. Благодаря ти, не кажа благодаря. Чакай. Ще го обърнем. Да, бе. Къскай го! Късай. Опла. Късай, баба ще чисти. И аз сега да видиме. Късай. Давай. О, Аз не успях.
я. Айде бе. Помага мама да снима. Дай мама да снима. Дядо да помага ли? Дядо Коледа? Дядо Коледа да помага? Да. Давай тук да помага. Айде. Мале. Кой ще ми свири на пиано? Ти можеш ли да свириш на пиано? Какво можеш да ми свириш? Ами аз май не можем да свирим, ама Ама ще ще се научим. Е как? Да. Айде, давай. Късай. Трябва обратно. Не. Я виж. С слушалки? Мале. Бързо. Дай да гушне дядо. Бързо. Дай да гушне. Айде. Айде. Отивай. Хайде. Дядо Коледа ще си вземе подарък. Няма да го взима дядо. Отивай бързо да му кажеш едно голямо благодаря. Еми. И другите деца чакат, мамо. Браво. Каза ли благодаря? И на бюджетата? Да прати ли поздрави на джуджетата? Да. Специални. Кажи, какво да не? Еми. Специални поздрави. Благодаря много на бюджетата, какви хубави подаръци са ми направили. Да. Ти щастлива ли си? Доволна ли си? Кога е да го чакам с нетърпение да доколите? С нетърпение го чакам. Добре. Айде, дядко да тръгва. Айде да го изпратим дядо Коледа. Той да вземе. Тълбата ти Дядо. сега трябва да отида горе при еленчетата, да напълне пак чувала с подаръци. Да. Зарежеш ли